Здравейте, приятели! Казвам се Мариана Пенева и съм от град Сливен. Идвам от България. Случайно срещнах клиника Нинова в интернет. Кореспондирахме си с Ширин, която е преводачка за България, и ми дадаха една изключителна оферта. През май месец дойдох в клиниката и така те ме посрещнаха изключително любезно, и също така в цената, в офертата влизат трансферни услуги, както и хотелски услуги. Пристигнах в клиника Нинова, бяха толкова сърдечни тези хора, млади хора, невероятен екип е събрал, доктор, професор, Гай Мустафа, който толкова беше любезен с мен, направи ми невероятни зъби и в момента се чувствам изключително. Благодарна съм на цялата клиника, на целия персонал и на всичко това, което правят за всички нас. Така че заповядайте, не се колебайте, потърсете клиника Нинова.